Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Преди 139 години България показа на Европа и света, че съединението прави силата. Днес това е един надпис върху сграда в ремонт. Отговорността е наша. Започваме. Започва централната емисия по света и у нас на 6 септември. Аз съм Аделина Радева. Честит празник! Със съединението на княжество България и Източна Румелия през 1885 година българският народ и тогавашните му управници застават заедно на висотата на историческия си дълг. Доказват, че заслужават свободата си и че общият идеал може да ги превърне в непобедима сила. Днес празнуваме подвига на смелостта и единството тогава. Сега те звучат като ненаучен урок. Как преминават честванията в Пловдив, в центърът на тържествата и днес? Димитър Димитров е на пряката ни линия. Честит празник! Добър вечер и честит празник! Днес Пловдив отбелязва всъщност три събития. 139 години съединение, празника на града и 10 години от избора му за Европейска столица на културата. А хората отново изкачват стъпалата на признателността. Тук пред паметника символ на съединението, те са само 10, но много повече. И по-стръмни са до стария град, откъдето започнаха и честванията. Съединението е най-близкия до сърцата на пловдивчани официален празник, защото на 6 септември 1885 година те заявяват своя съдбовен избор. Българи, а не румелийци. И жертват статута си на столичани, за да дадат своя решителен принос за очакваното от години единство. Вижте. Камбаните на катедралния храм Света Богородица възвестили преди 139 години съединението и днес събраха пловдивчани. Преди бяха на няколко малки държави, но сега се съединила на една България, на една цяла България. Има ли са вяра хората? Ние сега нямаме вяра. Мислили са за България. Сегашните хора не мислят за България, поне по върховете. Полският митрополит Николай отслужи тържествен молебен, а в словото си напомни, че сегашното разединение и противопоставяне приличат на събитията, довели до края на Втората българска държава. Жителите на Пловдив отдадоха почет пред паметниците на прозорливия губернатор Гаврил Кръстевич и останалите герои на съединението. Събитие, което е организирано от българите сами, въпреки волята на великите сили, Давид победи голиатите тогава. Тогава не е бил само един голиат, много голияти са били, така че това може би трябва да стане националния празник на България. Възстановка с ареста на генерал-губернатора и възвестяването на съединението показаха членове на комитет Родолюбие, а хиляди очакват вече и празничната заря на площада тази вечер. Тук предстои точно в 20 часа и 30 минути започва и тържествената заря, която ще ви покажем пряко в ефира на БНТ. И в нея, забележете, ще вземат участие президента Румен Радев, председателя на Народното събрание госпожа Рая Назарян, служебният премиер Димитър Главчев. Сред официалните лица е изпълняващия функциите на главен прокурор Борислав Сарафов и конституционни съдии. За пръв път съединението събира всички тях на това знаково място. Колеги, честит празник още веднъж. Благодаря ти и ще видим какво ще кажат в ефира на БНТ, защото церемонията се излъчва. Центърът на честванията в столицата пък бе пред мавзолея Косница на княз Александър Батенберг. Ето атмосферата и там. По традиция
Денят на съединението в столицата се отбелязва тук, пред мавзолея на първият български владетел след освобождението на България от турско владичество, княз Александър I Батенберг. Представител на гвардейска част постави венци от името на всички държавни институции. Кметът на столицата Васил Тързиев призова на този ден българските политици да си спомнят завета на хората, осъществили идеята за национално обединение. Този ден идва и за да ни припомни, че свободата ни не е даденост. Че колкото и невъзможно да изглежда една национална мечта, когато хората вярват в нея, имат смелостта, стремежа и волята да се борят, тя става реалност. Много столичани гости на София почетоха паметта на първия български княз след освобождението от османско владичество. Чувстваш ли се горд на 6 септември? Да. Защо? Защото България се е съединила. Да ни напомня за това, кои сме и защо сме тук. Гордо за България, че сме българи и продължава българщината да съществува. А Военно-историческият музей представи обновена тематична експозиция с нов графичен материал и мултимедия. Само днес беше изложено знамето, с което майор Данаил Николаев влиза в Пловдив. То носи емоцията на обединението, на вълнението, което са изпитвали тези, които отиват да извършат акта на 6 септември. Военно-историческият музей представи уникални вещи на княз Батенберг, майор Данаил Николаев, майор Райчо Николов, както и на участници в голямо конарската чета, униформи, снаряжение и оръжия. Тържества днес имаше в цялата страна, а от висотата на политическото си разединение, лидери от всички цветове и партии днес се изказаха за съединението. Министър-председателят Димитър Главчев написа във Фейсбук, че на 6 септември 1885 България показа, че между българите не може да има изкуствено определена граница. Днес се стремим към премахването на последната граница, изкуствено отделяща ни от Европейския съюз, допълва Главчев. Вицепрезидентът Илияна Йотова заяви, че не вярва на тези, които се опитват да ни втълпят, че нямаме кауза, че сме разделени и нищо не може да ни обедини силно, а вярва в свободата във всеки от нас да мислим, да търсим общото и да вярваме, че можем. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов написа: „Съединението прави силата.“ Отново във Фейсбук съпредседателят на ПП Кирил Петков написа, че 6 септември 1885 е денят, в който българите са взели съдбата си в свои ръце, и допълва, че съдбата на България зависи от нас и че нашата обща отговорност е да градим бъдещето й, и всеки българин има задължението и привилегията да бъде част от тази обща задача. Лидерът на Възраждане Костадин Костадинов заяви, че заедно можем всичко. Завета на нашите предци е много ясен. Той каза: когато сме обединени, можем всичко. Заедно можем всичко. Съединението прави силата. Моят призив днес към всички българи е да си припомним тези думи. Те не са просто куха фраза, изпразнена от съдържание. Те са послание. Те са жив завет. Председателят на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски разпространи позиция с призив: нека заедно като български граждани съхраним завещаното ни и да отстояваме националната идентичност и европейските ценности, да намираме каузите, които ни обединяват, в името на добруването на хората и новото начало за нашата родина. Изпълняващият функциите председател на БСП написа във Фейсбук: когато България е изправена пред тежки изпитания, сме длъжни да следваме този велик пример, да обединим усилията си и да работим почтено и искрено. Обединени, заедно ще следваме верния път, по който родината ни ще тръгне напред, убеден е Зафиров. Председателят на ИТН Слави Трифонов смята, че голяма част от сегашната политическа класа лицемерно поздравяват за празника, но всъщност въобще не осъзнават това, което пише на българския парламент. Съединението прави силата, но пък може и да греша. Всъщност, дано да греша, допълва Трифонов. Председателят на ДПС Джевдет Чакъров написа, че в днешно време човешки действия и лоши управленски решения ни поставят пред тежки изпитания и създават разделение и противопоставяне. Чакъров смята, че днес повече от всякога българският народ се нуждае от единство, заедност и сплотеност. И към друг сюжет от деня сега. Лек автомобил на Румен Гайтански Вълка е открит в гараж в лятната резиденция Росенец, която допреди дни се ползваше, знаете, от Ахмед Доган. Това научи по света и у нас.
При опит да напусне териториални води пък е задържан и плавателен съд на Гайтански. И за двете превозни средства има разрешение от съда да бъдат иззети. Сега с повече детайли по тази тема включваме Иво Никодимов. Добър вечер, Иво. Да кажем, къде са тези автомобил и плавателен съд и как точно са били открити? Добър вечер. Автомобилът, намерен в гараж в лятната резиденция Росенец, ползвана доскоро от Ахмет Доган, в момента е на паркинг за иззети автомобили в Бургас, където наш екип успя да го заснеме. Колата е бронирана с високо ниво на защита и се оценява на около 1 милион евро. Автомобилът е част от издирваните превозни средства на Румен Гайтански във връзка с разследването за кредита от близо 150 милиона лева, които Гайтански получава от Българската банка за развитие. По това разследване има данни, че Румен Гайтански е подарил този автомобил на Ахмет Доган. Плавателният съд, малка яхта, също се оказа собственост на Гайтански. Тя стоеше на колесар на паркинга пред лятната резиденция в Росенец, но по информация на Посветил нас е била пусната на вода и е задържана от бреговата охрана преди да напусне териториалните ни води. Предадена е за съхранение в базата на гранична полиция в Созопол и в момента се намира там. Плавателният съд е баракуда и се оценява на около 1 милион лева. По разследването срещу Румен Гайтански и Стоян Мавродиев има данни, че и двете превозни средства са закупени с пари от необезпечение и очевидно не събираем кредит от близо 150 милиона лева от ББР, който е отпуснат на Гайтански. Благодаря ти много, Иво Никодимов, с нови щрихи, които започват да стават видими след разцеплението в ДПС. От света. Руски ракети удариха украинския Павлоград в Днепропетровска област. При атаката загина един човек, а над 30 бяха ранени. Сред пострадалите са момиче на 9 години и две момчета на 4 и 11 години. Нападението е предизвикало няколко пожара в града. Нанесени са щети на жилищни сгради. Индустриалният Павлоград преди войната беше с население от 100 000 души. Той е и важна железопътна връзка с източната част на Украина, където руските сили напредват бавно към Покровск. Заради това настъпление жителите на Покровск се евакуират сега с влакове именно през Павлоград. Украинският президент призова западните държави да позволят на Киев да използва оръжие с голям обсег за удари на руска територия. За първи път Зеленски участва в срещата на съюзниците на Украина, която се провежда във военно-въздушната база Раймштайн в Германия. Какво обещаха съюзниците? От Биляна Бонева. След повече от 300 дни война, условия за мирни преговори не съществуват, смятат от Кремъл. А Украина се нуждае от укрепване на армията й. От съюзниците на Киев президентът Володимир Зеленски поиска повече оръжия, навременни доставки и разрешение за удари срещу Русия. Благодарни сме за всяка помощ, която се предоставя на Украина, но се нуждаем от повече оръжия, за да прогоним руските сили от нашата земя и особено от района на Донецк. Оръжията с голям обсег са ни необходими не само за окупираните украински територии, но и за територията на Русия. Съединените щати обещаха на Киев нова помощ в размер на 250 милиона долара. В новата подкрепа за Украина Германия се включва с още 12 самоходни гаубици. Лондон ще изпрати на Киев 650 ракети. От Канада Украина ще получи около 80 000 ракети въздух-земя. Путин тъй дълбока злоба. Москва продължава офанзивата си в източната част на Украина, особено в района на Покровск. От Германия Зеленски ще се отправи към Италия. А по-късно този месец се очаква да пътува до Вашингтон, за да представи на американския президент Джо Байден план за победа. Лятото на 2024 година е най-горещото, откакто се води такава статистика. Данните съобщи Европейската служба за наблюдение на климата Коперник. Европейските рекорди надминаха с градус и половина средните температури от периода 1991-2020 година. Август се класира като 13-ти пореден най-горещ месец в серията, която започна през миналата година. Човешката дейност продължава да увеличава парниковите газове в атмосферата, а оттам и глобалното затопляне. Феноменът Ел Ниньо или единственото затопляне на повърхността на Тихия океан вече приключи. Но влиянието от него ще продължи до края на годината. Това прогнозират метеоролозите.
Ниагарският водопад грейна с цветовете на българското знаме по случай Деня на Съединението. Стотици българи от двете страни на границата редовно взимат участие в организацията на честванията. Събитието е инициирано и организирано от Генералното ни консулство в Торонто съвместно с общината на града. Инициативата Българският трибагреник да озарява Ниагарският водопад датира от 2021 година. И на финала още снимки от честванията на Съединението у нас днес. Техен автор е Десислава Кулевилиева. Спокойна вечер! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.